Здравейте отново, аз съм Надя от Art Generation България. Днес правиме тези така страшни зелени хелуински очи. Като основа използваме Golden Rose, черен. Като сметлък се нанася на абсолютно всички ногти. Дори и да объркате и да качете отгоре върху кожичката, спокойно всичко се оправя. След едно такова сирателно изчакване, за да може лъка да изсъхне, използваме акрилни бои. В случай използваме бяла акрилна боя като основа, тъй като, както знаем, ако сложим зеленото пятно върху черното, то ще потъмнее достатъчно много. Затова, за да бъде ярко и изкрящо, използваме бялото, като се нанася върху средния пръст и върху безименния, така че когато погледнем самите пръсти, да изглежда така все едно, че са част от едно лице. Налагаме колкото акрил прецениме, както ми е най-удобно. Дори да не е плътно и старателно покритието, няма никакъв проблем, тъй като така или иначе отгоре ще продължаваме с акрила и отново го оставаме да изсъхне. Сега вече използваме, както ви казах, зелената боичка и за да може да направим самото зелено много по-изкрящо и много по-свежо, използваме и жълта боичка. Ако поради някаква причина вкусът ми ви се струва малко по-унил, това е тъй като в момента съм болна, така че извинявам се, но правим каквото можем и когато можем. Сега като сме сложили зеленото отстрани на зеленочички, леко отвътре поставяме жълтото, така че да може в последствие да го разнесеме и да го умешим, така че се получи едно художествено омбре, директно в лучичките, с които работим. Хубавото на Nail Art е това, че няма ограничения. Акрилните бои са изключително полезни, изключително удобни конкретно за правенето на маникюр, особено за правенето на детайли върху тях, тъй като те са много по-прецизни и работата с тях е много по-лесна. Ето това са нашите очички, като виждате в средата жълтото е малко повече, тъй като, както знаете, около самият ирис на окото има по-светла част. Сега с тъничка четка и с черен акрил слагаме самият ирис. В случая съм избрала формата на котка, тъй като това е едно зло същество, което се стараем да пресъздадем върху ногтите си. Гледаме да го направим възможно най-добре или колкото може най-добре. Ето ги очичките са готови. Ще сложим още някой друг детайл, за да могат да изглеждат максимално живи и реалистични. Като това, което ще направим следващото, е да сложим по една бяла точица вътре на самото ученце. По две бели точици по-точно, една по-голяма и една по-маличка и го оставаме да изсъхне самият акрил. Тъй като, както знаете, се размазва. В момента, в който вече е готов, нанасяме един топ лак. Както видяхте, маличка част от черното ми се размазва, но не се вижда от самолет, така че всичко е както трябва. Това е маникюра, надявам се да ви хареса и да го направите за 30 този месец. Ако видеото ви е харесало, дайте по едно дигнато палче, не забравяйте да се абонирате за канала ми и да прегледате следващите видеа. Успешна седмица и до следващия път!